Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Раустин Георгиев пита, дали собствениците от Liberty Media с това непрекъснато увеличаване на стартовете в Формула 1 няма да направят Гранд При, един шампионат като IndyCar или NASCAR и няма да пренаситят публиката със състезания, както стана в футбола. Да, има и такава перспектива, в крайна сметка да има твърде много състезания, които хората просто да нямат същия афинитет, същото желание да гледат както до сега. Не знам дали Liberty има точно това предвид, по-скоро те търсят начин да спечелят максимално много средства, тъй като, знаете, сделката за купуването на Формула 1 от CVC беше за над 8 милиарда и тези пари сега по един или по друг начин трябва да се върнат, трябва да се дават много повече пари на отборите и всичко това изисква правенето на повече и повече състезания, преместването отново на часовете, на състезанията, всичко това са стъпки в посока на намиране, на запазване на телевизионната аудитория. Дали ще има пренасищане? Често казано едва ли. Значи, като се гледат цифрите през последните две години, дори през 2020 година с 11 победи на Луис Хамилтън, те са много добри. Да, пандемия, всичко различни промени в света, но ако целта, която те са си поставили да направят спорта по-атрактивен и по-интересен, наистина бъде изпълнена или те се доближат до нея, това, че ще има 25 състезания, едва ли ще отблъсне публиката. Напротив, ако състезанията са интересни, успорвани, си мисля, че те по-скоро ще спечелят и те работят точно в тая посока. Мисля, че неведнъж сме говорили. Всички промени в правилата са насочени към това да стане по-атрактивно, да стане по-изравнено. Дали ще стане, вече е съвсем друг въпрос. Благодаря за изпращането му. Ще бъдем отново заедно скоро.